Shit. 3, 2, 1. Yeah! Wow! Добър ден, драги зрители, в петия епизод от подготовката за Матърхорн. Отново сме с Митаха, защото ние сме професионалния катерачески екип на Пловдив. Отиваме към връх Белмекен, защото се насрахме яко за връх Вихрен. Искахме да качваме, не ни стигна времето, не знаем колата дали ще нас закара с този сняг там. И всъщност пътуваме пак към спортната база и отиваме да се забавляваме, защото така ни е кеф. Митак, нещо ти да кажеш? Ами, другия път повече. Да, отиваме направо на там и ще снимаме от там, защото нямаме какво толкова да снимаме и ще ви покажем направо сега новото оборудване. Ай, стига! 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 Yes! Toyota! Охо! Люк сме в насреща. Митенци, стигнахме ли? Стигнахме ли? Я погледна там. Сега, обяснявам ми какво става. Така, първо сме по-оборудвани, имаме два пикела, ние сме братя по пикели, Митак, на здраве. Да. Освен това, освен пикелите, какво друго имахме? Ръкавици. Ръкавици, да, вече ръкавици, неговите с пръсти и магнитно такова. Моите са с такова за пръста, за да мога таковам. И най-важното, вече имаме GoPro. И тръгваме пак от базата към връх Белмекен този път. Приятно гледане, желаем на всички. Митак, днескашната мъдрост каква ще е? Живи и здрави, ние сме живи и здрави. Да сте живи и здрави, ние сме живи и здрави. Пораснат големи косите. Да ви пораснат големи косите. Това ще го кажем на края на клипа, може би, по-скоро. Хей! Там не са пикай, бе! Бат Митко днеска ни говори толкова. Ни приказва Митачи, що се сърди, де? Стига! Митака беше болен няколко дена. Тихна му кръв от носа и сега съдбата му го връща за това, че е бил болен. Какво да направим? Метко, ще оздравеш ли? Yes! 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 Yes, yes! Oh, yes! Хуй! Хуй! Ха-ха! Ха-ха! Митак имаше капацитет. Да, бе, хубаво. Какво правим? Отиваме в подножието? Подножието и направо на най-странното и сме горе, брат. Какво да стане? Оттам Оттам. и е там. Да, бе, да, бе, така. Хуй! Хуй! Сега. Го отляво равни, чао. Равни? Чао. Зад него е Ибър. Къде бяхме миналия път, стига. Как сме били такива, мая? Сега е там. Нямаме търпение. После Вихрен, после Мусова, после Маловица, после Хуйовица, после Хуйово, после Муйово, после Байово. Рекичка ли? Стига. Ще рискува. Аре, Митак. Не. Митака след 3 дена, дами и господа, 4 има Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Mitko! Happy birthday to you! Оля, това мога го прескоча, стига! Ай, Митак, дай ти първи. Дай през реката, Митак. Тя няма със суртия. Оу! Хуй! Аз искам да се качваме оттам. Който знае и е тренер лека атлетика, фърли на копия. Хуй! Знаеш какво, Венко? Важното е, че дойдохме до тук с кола, която ни харчи 14 на 100 градско. Да смисъл, каква кола визираш? BMW. BMW ли? С шестак, дизел. Шестак?
Шистак. Той има... да, шистак е. Шистак Шистак дизел, тройка нафта, Хикс Драйв 5 серия. Сигурно ги дърпа всички голфове. Направо ги разтрепва, така се запушва, че... Тук лека по лека започваме изкачване. Ох, мамо, ми так лед. Тук е котки. Ти риташ снега и той не вдълба. Дядо Митко! Тук ще е забавно. Майко, тук е за котки. Ти ми иба майката. Бат Митко, готов ли си? Готов става! За вертикалното ли? Хай бяга тука. Как ще не е за котки, бе ми так? Виж се, бе, брат. Как ще не е за котки? Идваме, Матърхорн. Идваме. Пази са. Най-опасните тигри. Започваме да виждаме върха, който хич не е близко. Чичо Митко, ето го върха, е. Отзад. Връх Белмекен. Ladies, gentlemen, дами, господа, готини гора, гумна. Митакът са там, пикелчи, нямаме търпение. Ние сме най-големите, удовлетворени, най-сексапивните българи. Те, които изкачат Матърхорна, няма какво да нас спре, няма какво да нас започне. Тестостерона е много нависоко. Няма какво да нас събори, наистина просто. Yes, baby! Ибър! Белмекен! Ау! Белмекен! Ау! Митко! Бах ти туриста! Стига! Ако това там е хуево и отзад е Белмекен, това трябва да е Муйово. Защото от тази страна. Така че добре дошли на връх Муйово! Хайде! Какво май се оказа, че няма откъде да слезем ли? Стига! Май не знам какво правим. Не, аз този път няма съм го... Такова ми так, ще слезем. Да, това цялото изкачване беше напълно ненужно май. И малко тъпо за нас, но ще оздравим. Хуй! Мале, това мюсли барче, откакто го хапнах, ми даде силата направо и съм готов за всичко. Така де, успокойте се малко. Още към 6-7 минути и сме там. Медак още 6-7 минути и сме горе, май. Да. Малко описка, тренировка. Ай, стига. Митко! Дуейн The Rock Джонсън! Ако се готвихме за мусала, нямаше да се опитвам тука. Но понеже не се готвим за мусала, познайте кой ще се пробва. Добре, до тук добре. Хайде. Shit. Да, аз съм по-дървоглав от един камък. Митаките ли е? Напредка! Какво си? Гладен! Кофти тръпка! Горе ще едем! Не бе, го е! Какви 5 часа? Още не остана, бе, котва. Каква путка се така да не мога, че ще върга. И аз се фани в ръце, майна. Добре, нека да разберем дали ще се изненадаме колко има нагоре. Защото със сигурност това е фалшив връх тук, защото го видяхме отзад другия.
Воу. Его е! Това вече трябва да е то. Хей! Yes! Yes! Още един фалшив връх. Тия скалички там. Това не е Белмекен. Това е Белмекен. Митака. Зъбчето. Равничал. Ибър. Не, това там отзад може би Ибър. Де да знаме. Муса! Идваме с Деви следващия път. Някакво ме спре. Някакво ме уби. Митака е там си следващия път, нали? Не съм сигурен колко съм тъп. Аз съм сравнително тъп. Тези стъпки са на животно. Ай, бягай до тук, е. Бах ти животинката, майна. Какво правиш тук, бе? That's crazy. Нещо се показва там. Стига ли, коя е тази пръчка там, бе? Така. Да не би да го скастрих ми подготвен този връх. Не още. Това не може да е истина. Това е просто табелата отдолу, най-вероятно. Няма на къде повече. Атлетик! Леката атлетика ли е, луд? Мани ги тея, бе. Забравих да ти кажа нещо, спри. Първият до върха е нещастник, вторият до върха е гей. Аз съм нещастник. Так и ти си нещастник, не си гей. 3, 2, 1. Бах ти кефа. Къде е да е Ибър? Кое? Този тук срещу нас средата не е. Този отляво е Равничал. Този отдясно е там в далечината. Виж го? Ибър. Зад него в дясно трябва да е Мусала. Искам да кажа нещо на всички зрители, на всички гледащи. Днеска по принцип е почивен ден, но това не го прави празник за нас, защото сме християни. И днеска е Разпети петъх, ден, в който правим това изкачване, така че изцяло го, не знам с тебе ми така, аз лично моето изкачване го посещавам на християнската вяра и вярата в Христос. Така че призовавам и всеки да живее в по-малко стрес и когато имате проблеми с време натварване, стрес, недоспиване, болести, болести, може би не влиза толкова списъка за това, което ще кажа, но когато нещо ви тормози, идете и качете една планина, дали са жени или каквото и да е, при мен няма такъв проблем, просто го нямам. Так ти нещо да кажеш? Живи и здрави! Да сме живи и здрави, абсолютно. Искаме да кажем, нали, то няма да спре сега влога, обаче искаме да ви кажем, че го обичаме. Че призоваваме всеки, който го гледа, да го направи също това нещо, много да се подготви преди това. Айде! Yes! Залети ли си това, я? Зирана водичка, бе. Ай, бягай. Сега, когато се парзаля човек надолу и се хлъзне, с пикела трябва да може да се спре. Така че това нещо ще пробвам да го упражнявам, аз в момента не знам за Митака. Сега, какво правим? Палем се, че падаме долу. Оле газа! Тръгваме да се парзаляме. Засилваме се много. Забивам пика. Yes! Другата страна. Тази страна. Пак да пробвам. Не знам с коя страна се прави. Добре, пробвам пак. Уоу!
То с чисти лимонадата с пикала. Бах ти пена. Да се заселя малко повече. 1, 2, 3! Слизаме ли, бат Митко? Чупиха му соцайците на бат Митака. Я виж как ги носи кръво яя. Не ги го прави за камерата, пусти както бяха. Моля да кажем нещо на зрителите. Зрители, обичаме всеки един от вас. И ви много ви благодарим, че гледате това влогче. И ви призоваваме да гледате и другите, защото не сме по-малко тъпи. Си правите кеф. И си правите кеф със сигурност. Къде бяхме? Там горе, Това на живо колко по-яко изглежда, отколкото е на камера, не може да си представите. Ибър изглежда огромен. Ибър е зад това, по-нагоре. Yes! И сега ние се тръгваме от тук, най-яката долина на света. Не е лошо, ние сме доволни. Ти доволен ли си ми така? Доволен съм. Колко си доволен от 1 до 16? Ами, 6-7 някъде. Нова драма се отключи. Митак стига си копал за диаманти. Тук долу е рекичката, която ви видяхме и с Митака спорим дали е Дунав или Марица. Според мен е... Дунав трябва да е или Долни вода? Искър. Добре, разбрахме се, нека да потегнем. Кажи нещо на зрителите, бе. Не искам да участвам. Късно е вече. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да ви пораснат големи косите. Много силно. Чао! Сега, вече като сме на по-долното и е време малко да си поговорим. Днеска е разпети петък, деня в който Христос е разпнат. Вече сме в 21 век и никой не може да бъде накаран и убеден да вярва в каквото и да е. Въпросът е, че със сигурност това, което ние можем да дадем като съобщение от нас, нали ми так, е да се обичате един друг и да се търпите един друг, което е в основата на Библията. И так, съгласен ли си? И също така да бъдете секси. Да си секси не е лошо. Ми так, какво ще кажеш за това, което се случва зад теб в момента? Кое се случва за теб? Красиво е ми так много. Много е красиво. Бат Митко, докато маркира територията е там горе. Малко седнах аз тук на едно камъче. Мале, хубавото какво е? Раницата този път не ми тежи 10 кг, не съм изморен колкото миналия път. И до вечера мога да играя в футбол, ако се приберем на време в 10 часа. Нямам търпение наистина. Освен, че нямам търпение, нямам и батерия, така че май е хубаво да спра да снимам. Стига! Много ми липсва Тойотата, наистина. 1, 2, 3, 4. Представям се да карах BMW, майна, какво ще изжеме. Направо ти казвам, добърих съм с Тойотата, защото... Да, 14 градско. 14 градско го харчи. Какво получа така? Как левитира ми так? Ама ти си го сложил с тази широката част отгоре ли е? И как? Мечо! Мечо. Ари Мечо! Аре, Мечо. Ари момче! И при мен ли ще дойдеш? Ари Мечо! Хубавец! Здрасти! Само един въпрос. Да? Миналия път качвахме един връх тук и ни дадахте на свободна консумация да ядем горе. Сега не. Не може ли? Сериозно? Това е още рано. Рано е. Към колко? Към 7? 7 часа евентуално ако ви взема, защото имат много хора. Ние или ще тръгваме, или ще пробваме да ядем, в смисъл. Значи, Прецените. не може сега, така ли? Добре. Днеска на обяд върнаха двама, не искаха да ги вземат. Добре, благодаря много. Как си прецените? Честито на нас. Връх бил Мекен покорен. Какво мислиш за днешното пътешествие, Луд? Много лудо е. Колко лудо? Колко от 1 до 3 примерно? 3 лудо. 3 лудо не е лошо, бе. Бах ти колко съм изморен. Ей, дано колата запали, бе. Сега ще видим. Аре, Тойотке, нашата надежда е в теб. Контакт. Хайде! Запали! Много яко. Много доволно изкачване майна. Но так не се изморихме толкова като Нейбър майна, нали? В базата този път ни отказаха да ядем
хората много пълно било. Хубаво, добре, то си е за тяхна сметка. Ще идем да ядем на Юндо, ако можем. Това е планът наистина. Много ми следиш към Бе чорба, направо не може да си представите публиката. Какво е това ми така? Електролит, само ли? Я. Как мога да се усъмня, че Тойотата ще запаля, човек? Аз от ли съм, Ще ядем ли, стига. Скаричка. Скаричка ли, бега тук. Поръчахме си шкембе, спочи. Майко мила. Честно, си. По същия начин. Не дава да си дава. Трудно туалетна. Какво правят? О, как ме търти газа, ма. Не. Заключвам Тойотата и се прибирам, защото съм като бец поръчки. Реших да играя и матч. Респект за момчетата на маша, респект за Митака и да сте живи и здрави, да ви пораснат големи косите. Нямам идея кой ще следващия връх.